Много беше дървен, аз не съм те виждал толкова дървен от това време, много ти беше. Верно е, да. Нищо. Това боли ли те кръчето? Бах ти, как се чуваха тези ватен такова протектори. Пау! Пау! Много се беше отдървил иначе. И въздуха нещо забрави да дишаш ли? Какво направи, бе? Свърши ти въздух, аз не мога повярвам. Едно бех на втора тренировка. Да, верно. Ама и аз го оцелих няколко пъти. Ай, Петър! Ай, Пепка! Как му лили бъде? Ай, Петре! Браво! Това ме спика веселенин, брат. Това момче го е нокаутирал. Той ли? Верно. А те тренират заедно ли? Какво? О, ужас. Ужас, ужас. Финтове, Веско! Финтове! Дай, Петре! Ай! Петре, горе! Дай, Петре! Личиш, че се познават, де. Да, те че не се харесват. Какво е един нокаут? Аз това обяснявах, че ти си толкова дървен, братле, не съм те виждал никога. Мене ми е първия бой на този правил. По принцип имаше много такова, той беше много по-нисък от тебе, бе. Той какво вика, искам техника, гледай. Това е техниката. Прави, прави! Ой. Ой. Не така, бе, Веско! Финтове! Ганта! Той вече толкова се е изморил, брат, че... Какво искате, викайте се.